Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. Европа инвестира в селските райони. Оперативна група «Иновативно земеделие за висока ефективност». Здравейте! Приключи един от първите проекти по подмярка 16.1 на оперативна група «Иновативно земеделие за висока ефективност». При мен днес са двама от участниците по проекта. Звездомир Желев от Аграрния университет в Пловдив и Александър Сотиров, млад земеделски производител. Здравейте! Здравейте! Първо няколко думи за вашето участие по този проект. Моето участие, аз бях един от инициаторите, заедно с няколко колеги от страната. Аз съм ръководител в проекта, оперативен ръководител и така, като свързочно звено между различните участници. От моя страна, като дойдоха много от идеите, които бяха препознати от колегите и така, ръководител съм на проекта. А кои са всъщност всички участници? Участниците в проекта не са малко, това са 8 производителя от цялата страна. Има колеги, така просто един бегал поглед, от буквално от първото област Ямбол, има колега от Айтос, Есашо, да. Има колеги от района на Шумен, на Варна, Враца, Плевен, Угърчин и София. И Аграрния университет, естествено, като участник. Всъщност, каква беше идеята на проекта на кратичко, преди Сашо да се представи? Идеята на проекта беше на първо място да се съберем хора, единомишленици, които се стремят да подобрят своята технология в посока на консервационни обработки. По-простичко казано, на минимални или нулеви обработки. В така контекст на използване на покривни култури, на някои други технологични предимства, които могат да спомогнат за изграждането и тестването на една цялостна технология. Това всъщност е под мярката 16.1 за експерименти, нали така? За иновации в земеделието, които се прилагат в фермите, в индустрията, а не просто в научните лаборатории. Така че, да, в този контекст нашата иновация беше създаване на такава комплексна технология с различните аспекти. Добре, вие защо се включихте по проекта вашето стопанство? Първо да го представите накратко. Започвам от там, че, както вие споменахте, млад земеделски производител съм. И за мен винаги са представлявали интерес иновациите, иновативните технологии, новостите в земеделието. И изключително добре приветствах идеята, която асистент Желев имаше. И една от главните причини, поради която, нали, също се включих, беше именно това. Защото ще тестваме в нашето стопанство именно тези технологии, които аз от време много исках да развивам в стопанството си. И именно така започнахме. Нещата се случваха доста добре. В нашето стопанство тестваме различни технологии на земеделие, именно no-till, minimal tillage и също така сравняваме с конвенционални практики на земеделие. Като резултатите не са изключително добри. Разбира се, достигнахме до много истини за нас, като и споделяме информация, разбира се, и на нашите колеги от проекта. И така. А проектът е 3 годишен? Да, проектът е... Сега приключва тази година. Това е третата вегетация, де-факто, която проведохме опитите. Какви експерименти бяха проведени за тези години? Проекта пак от самото начало споменах, че консервационните обработки, въобще това, което ние се опитваме да правим като подобрение на почвата, това е основната идея. Задължително трябва да се прилага цялостна технология. Така че основните така макро аспекти на проекта бяха свързани от една страна с избора на правилна обработка. Като фокуса беше, както и Сашо спомена, върху минимални, върху нулеви обработки, върху стриптил, като някакъв аспект от цялото нещо, сравнение с конвенционална технология. Тоест обработките бяха едната част. Втората част беше свързана с храненето на растенията и оптимизиране на най-вече на азотното хранене. Това също е, в последствие се оказа твърде актуална тема, предвид високите цени на торовете и така нататък. Но ние смятнахме, че действително не е възможно да подобриш почвеното здраве, ако продължаваш да туриш с много високи азотни норми. Особено ако те не са обосновани. Това няма как, никога не се е случило, няма как да се случи. Така че ние търсихме един добър подход, да оптимизираме торенето,
да се получи въпросната технология, но и все пак нали, има стопански цели, всяка една ферма. И третия аспект, естествено, ние като растително защитници, Сашо също е бил мой студент растителна защита, винаги аспекта болести, плевели, насекоми, като съпътстващи възможни проблеми на въпросната технология. Защото в разговор с фермерите преди това, в това, което четем от чужбина, всичко може да е перфектно, но един единствен вредител, който или плевел, който не може да бъде преодолян в така допустима степен за цялостната технология, може да провали и да откаже фермерите. Така че нашия стремеж беше да обхванем и този аспект растителна защита. И всичко това да го съберем заедно и по възможност да достигнем до по-високо ниво в цялата технология. Тоест тези въпросните технологии са били експериментирани и прилагани в стопанствата на фермерите. Точно. Имаше ли разлики в резултатите в различните части на България? Определено да почнем отзад напред с растителната защита. Това е почти неминуемо. Така че, тъй като, например, ини болести, те зависят от климата, зависят също от преноса на зараза от някой в повече в някои райони, отколкото в други. Така че това беше една от идеята да отчетем тези разлики, примерно в преноса на едни листни ражди. Ние всяка година почти наблюдаваме, че от някои райони те започват и се пренасят в други, а липсва комуникация между фермерите. И това нещо, буквално, че създаване на една мрежа, на една по-така координирана комуникация, би могло да служи като една прогнозна система. И в допълнение това, което и от години работим, но не точно в тази форма, използвахме и прогнозни модели, които са на база на климатични данни и заедно с мониторинг на самите полета и изградихме такава структура, която обменя информация помежду си и вече описах кои точки страната обхваща проекта. Това се, в крайна сметка се получи една достатъчно голяма мрежа за обмен на информация за болестите. Отделно разликите са, това го търсихме умишлено, трябва да съм честен, да има стопанство с различен климат, с различни почвени условия. Защото бил съм свидетел, примерно правим в университета някакъв опит, идват фермерите, гледат, да, но моето поле, моята земя е коренно различна. И едва ли не, нали, се обезсмисля това, което са видели. Тоест, за да парираме един вид подобни настройки, да ги наречем, ние имахме най-различни условия и наистина се оказа, че е точно така. И това е богатството на проекта. Когато обработихме, това го усетихме за пръв път, когато направихме първите почвени проби, естествено фермите си имаха различна история. Това беше означение. И резултата имаше пряка връзка. Но различните почвени типове ние видяхме, че предлагат много богата информация и основният извод, който се налагаше с времето, че тези добри практики, въпреки различните условия, започват да водят до по-добри резултати. Добре, например, стопанството на Александър, кои така от технологиите, практиките най-добри резултати дадоха? Той, неговото стопанство има много интересна история. Ние започнахме с едно продълбочаване в началото, дори малко годината преди проекта, мисля, че беше. Точно така, да. И това, наистина, във времето и все още е наистина ново, голяма новост. Качествено продълбочаване. Защото тук има много нюанси. Комуникирахме с колеги, инженери, които му помогнаха много в това отношение. Но започнахме с продълбочаване. И това беше наистина уау ефект в началото, бих казал. Той ще сподели. По-късно, много бързо започнахме да се адаптираме. Това беше най-интересно от твоя проект, че за година-две този обмен на информация между нас, между хора, които са така приближени до проекта, макар и не преки участници, ни помогна за 3 години да израсне много според нас. И към момента, както и той спомена, аз мразя дефинициите no-till, mini-till. Какво означава no-till? В определена година може да ти позволяват условията и техниката да сееш директно, без да обработиш, а в следващ момент да се налага съвсем минимално да коригираш нещо. Това се вписва в технологията, която визираме, която според нас е успешна при него. И започваме в Аграрния университет също, на няколко места също проекта. Хората стигнаха до тези минимизирани обработки, като с условието в определени години може и директно да сеят. Това сякаш се оказва
така най-работещ вариант. Той взема предимствата на едната технология и така отменя негативите на конвенционалното, която мога да кажа какви са също. Тоест комбинация от технологии най-добре пасват във вашето стопанство. Не бих казал Не бих казал точно така. Според мен това, което е най-добре да се направи, когато човек започне да прилага такъв тип практики в стопанството си, е много добре първо да познава историята на полетата си и в последствие, ако не, което е рядко срещано явление, но ако не, в последствие, когато започне, наистина изключително много да обръща внимание на типа почва, структура, климатични условия. Абсолютно всичко влияе на това. Много пъти съм чувал през пътя си в хора, които сме си приказвали на тема, свързана с консервационните практики, че само сееме и това. Не е точно така. Изключително трудно е да засееш в условия, в които почвата не е обработена, а именно една сеидба определя добива, определя абсолютно всичко за напред, при цялата вегетация на растенията. Според мен е изключително важно да можем да прилагаме това, което е нужно за нашите полета, за нашия район, в който ние работиме, и изключително много да се съобразяваме с климатичните условия, с почвената структура и така нататък. Но важно е човек да се подбере технологията, която е правилната за неговото стопанство. Тук не визирам, нали, да кажем само no-till или minimal tillage. Тук говорим да подбереме това, което на нас ни предоставя най-добри резултати. Би било то в икономически план, говорим и в план наистина, като един млад човек сме да каже, опазване на околната среда. Смятам, че това е нещо, което е изключително важно. Тоест, питки обработки, минимални обработки, това е решението за вашето стопанство. Така ли да разбирам? От проучванията, които правим вече трета година, бих казал, че започваме четвърта, достигаме до тези извори. Всъщност, ако мога да добавя нещо, една от другите големи цели на проекта беше, гледайки фермерите как се лутат, буквално. Някой път, да, няма фермер, който не иска да си опази земята от увреждане, от ерозии и т.н. Да не иска да подобри почвеното подобрение. Въпросът е как и какво, на каква цена. Така че нашия стремеж беше да създадем нещо като карта, като стъпки, като критерии на къде се движи фермер, тръгнал в тази посока. Така че едно от първите неща, които ни целим, е наистина да създадем протокол, най-общо казвам, методология, на която да стъпиш. Давам ви простичък пример. Когато започваш нещо такова, ти не можеш да решиш всички проблеми за много кратко време, за една година. Трябва да видиш кои са ти основните проблеми. Пример. Има уреди, които измерват почвеното уплътняване. Те наричната плужна пета, например. Или пък повърхностно уплътняване. Кора, която се нарича още също почвена кора. Но, примерно, плужната пета е феномен, който аз не съм предполагал, че е толкова силно развит и който е толкова масов при конвенционалното земеделие. Простичко казано, това означава, че на около 25-30 см почвата е просто тя е деградирала. Образува се буквално една бетонена повърхност, която много трудно може да бъде преодоляна от корена. Или дори единични корени да могат да я преодолеят. Масово корените не използват целия почвен ресурс. Със специален уред, който между другото един от нашите участници закупи, така за да работим заедно по-ефективно, ни установихме, че което е добрата новина в случая, ако една, две, три години спреш да ореш или спреш да дисковаш, по-просто казано спреш да обръщаш почвения слой, тогава вече тази плужна пета от само себе си започва да изчезва. Дори без продълбочаване. Продълбочаването може би един по-бърз начин, въпреки че то трябва да е много качествено, пак казвам. Сашо ще каже на каква цена и какво изисква допълнително. Но съвсем случайно установихме, че площи, които няколко години не са обработвани, примерно някаква овощна градина гранична, плужната пета изчезва от само себе си. При no-till или дори mini-till, където прилагат хората, правим 10 бода с тая машина. Той е уред на 90 см, пенетрологер се нарича. И просто магическо е. 10 бода, 10 абсолютно вертикално, едно и също почти така минимално съпротивление на почвата. Ще кажеш, че някой предварително е направил този бод и ти си улучил точно него. И това беше, нали, един от първите ни, бих казал, много изненадващи изводи,
че явно микробиологията, това е нашето обяснение, не толкова корените, корените да, но те са носител на микробиологията. Но ако има микробиология, ако тази микробиология ние им правим някакво обръщане и да я унищожаваме, да я разваляме условията за съществуване и функциониране, тя започва да дава резултати. Буквално съм виждал, след 2 години добри практики, виждаш пак как се променят параметрите на почвеното уплътняване. Още няколко показателя успяхме, и то показатели, бих казал, които това беше другото предимство, което даваме с тези нови анализи. Част от тях са относително много евтини. Това са иновации, обикновено са стартап компании, американски, например, които ни дават представа съотношение гъби бактерии. Един тест, който струва просто смешно около $15. Една проба на място за 20 минути фермера може да види важни биологични показатели, като съотношение гъби бактерии. Това може би един от водещите показатели за живота в почвата, микробиална маса, и да види в плитките слоеве, в дълбоките слоеве при едната обработка, при другата с покривни, безпокривни и още няколко такива теста, които ни препоръчваме като активен въглерод, устойчивост на агрегатите, и фермера може да се ориентира на къде върви. Това е много важно. Добре, за пазара на влагата в почвата, това е много съществен момент с оглед на климатичните промени. Може ли да кажете тази технология дали отговаря на това предизвикателство? Това е също една от причините, поради която решихме да минеме, да приемем консервационните практики. Ние работим в район, който е изключително сух. Само за справка, последната година имаме по-малко 300 литра дъжд за цяла календарна година. Както беше и преди няколко години, разбира се, 2020 година, мисля, че беше тази, която дори изобщо не женахме. Нямаше дори какво да женим. Беше толкова сухо, посевите се изсъхнаха. От тази гледна точка започнахме доста да разучаваме и за консервационните практики. Това, което мога да кажа, е, че относно запазването на влагата, да, това наистина е така. Конкретен пример, който мога да дам, е, че конкретната 2020 година, когато посевите започваха да изсъхват, забелязах в полетата си как корените на пшеницата се развиват в слой около 10 см, се развиват в страни. Нямах коренова система, която да се развива надолу. При което установих, че най-вероятно има това, което преди малко говореше с Стен Желев, това явление плужна пета, или също така някъде съм чувал, нали, за дискова пета като термин. Оттам, след като започнахме да правим консервационните практики, още на първата година забелязах, понеже ние използвахме, за да задействаме този процес по-бързо на унищожаване на плужната пета, използвахме продълбочител. Веднага след това започнах да забелязва разликата в развитието на коренната система на растенията. Беше право надолу. Поради което, до какви изводи достигаме? Достигнахме до извода, че всъщност дори да има влага в почвата, която да е в по-долните почвени слоеве, тя остава неусвоима за растенията. Те просто не могат да я достигнат. Именно заради това преуплътняване в почвата, което се получава по-горе. Случаите, когато вече това нещо започна да изчезва от полетата ни, буквално се виждаше как коренната система се развива право надолу, имахме много по-добри резултати. И така е до днес. Добре, подобряване на почвеното здраве. Получи ли се по вашето стопанство? Да, определено това е също тема, която засягаме доста. Дори последните години започнахме да използваме и бактериални продукти, именно с тази цел по-бързо да възстановяваме почвеното здраве, да обогатяваме почвата с именно веществата и хумуса, който преди малко засегна асистент Желев. И определено нещата се подобряват, дори в, смея да кажа, като един земеделец, дори самата миризма на почвата е започна да се променя. А в другите стопанства, какви са резултатите? По отношение на почвеното здраве специално? На почвеното здраве. Първо за водата само нещо да добавя. Да. В царевицата като култура, която е най-чувствителна на засушаване, и обратно, която култура е най-отзивчива, ако имам пък налична влага, е добър пример, и наистина някои от нашите колеги реализираха изключително добри резултати. Може би 2 или 3 пъти по-високи добиви от царевица при no-till или при mini-till. Предвид използването на тази технология в сравнение с конвенционалното земеделие. Това е много.
при отглеждане на пшеница, може би Саша ще потвърди, те хората си го знаят вече правилото, че при суха година, при директна сеитба на пшеница, добивите винаги са по-високи. А обратно, ако условията са перфектни от към валежи, разликата не се забелязва толкова много. Но тук искам да фокусирам върху нещо друго малко за влагата. Климата, това аз така и в чужбина, като ходим по конференции и т.н. нататък, там навсякъде се акцентира, че съвременният климат и климата в близко бъдеще ще е по-екстремен. Той ще има засушаване, но ще има и много валежи. Тоест ни трябва да направим нашата почва с по-добра инфилтрация, трябва да направим възможно нашата почва да може да поема всичката тая влага и да я съхранява. Защото сте виждали, ето сега ние как се движат нещата. Молим се за дъжд, почват много валежи, молим се пък да спре дъжда. Защото се образуват локви, преувлажнява се почвата, зимата това е много така отчетливо и ние ледени площадки някъде стават. Тоест почвата не може да поеме влагата. А тая влага се изпарява обратно, 30-40% тя може да се изпари обратно. Може да има ерозия, доводна ерозия да доведе. Тоест, нещата са в посока подобряване на почвеното здраве, за да се подобри влагоемостта на почвата. Така, почвено здраве, как се променя? Бих казал, че наистина това е налично, това е очевидно просто. Една земя, като копнеш така с лопатата, като видиш червеите, като видиш структурата, и вече сме професионално така леко деформирани, багажника винаги имаме по една качествена лопата, като копнеш, ти просто то се личи дупките, структурата става, аз го наричам нещо, става като кек става. На едни малки дупчици вижда се, че има живот, вижда се, че има остатъци и следи от черви. И вижда се, че корените, това е много характерно, между другото, при конвенционалното се получава, те нареченото, аз го наричам паве, монолит. Вариш една буца почва, която не можеш да разчупиш по никакъв начин, с чук даже някой път, ако е суха, как корена да мине през нея. Обратно, в другия случай, ти вариш една почва, която е изцяло така просто е моделирана и обхваната от кореновата система. И е очевидно, че в един и в другия случай има и почва с някакъв химичен потенциал да даде някакво плодородие, азот, фосфор и т.н., но корена не може да достигне до нея. И най-интересното е, че тук е едно друго мое понятие, че нашата почва има памет, че е била почва. И това много често и колеги от чужбина са идвали, казват, ти тук правиш много цило, това са споделили също наши приятели, от 5-6 години правиш ноу тил. Казва, не, от 2 години, от 3, от 1. Тоест, нашата почва има наистина добри предпоставки. Говоря така леко генерализирано общо, но като цяло наистина добре се получават нещата. Просто трябва да направим правилните стъпки и виждаме, структурата се подобрява. Виждаме също с тези тестове, които споменах, има и много по-сложни, които вече са все пак по-достъпни, бих казал. И просто всичко е пред очите ни. Полето на Сашо беше много интересно. При него част от полето не беше обработвано няколко години. Да. И почнахме проекта там. Много стръмно поле с ерозия имаше, това определено, но беше отпочинало поле. И направихме анализите и този активен въглерод, за който спомена, това е горивото за микробиологията в почвата, по този начин да го наречем, пресния хумус, беше много добър показател и леко се очудихме. Но явно нещата са си влезли в някакви норми. И тогава с баща му няма да забравя. Не, тук искам да сея ечемик, на това поле нищо няма да стане. Ечемик е по-непретенциозен. И нека той да довърши какво се случи. Резултатите бяха буквално смайващи. Не просто, че оправдаха очакванията, ние просто не очаквахме, че изобщо ще получим някакъв добив оттам. Какъв добив получихте? Ами около 450 кг, което за нашия район в такива години е, бих казал, нормален добив. Това е стръмно поле, наистина много стръмно поле, с склонност към ерозия. Варовик имаше също. Варовик, червени почви, но нещо. И това беше първи активният въглерод. Това е 30 лева тест, нали, в една лаборатория, която го прави, нищо особено. Също какво ми направи впечатление в неговото поле? Така от раз направихме тъй наречен метагеномен анализ, който представи се една голяма пица с много парчета и всяко парче показва дела и вида на съответните микроорганизми. При гъбите ни стигнахме до към 300, 400, 500 вида различни гъби и действително при неговите полета ни направи впечатление, че нещата стоят добре.
На други места пък обратно, пак минимални обработки, където някои бяха практикували с съседите, които са конвенционално, имахме два пъти, т.е. на едното, ако са 200 гъбите, при конвенционално, видовете гъби, при минимални обработки, сега се сещам за колегата, който е в района на Ямбол, там бяха два пъти повече гъбите при минималните обработки. И действително неговата почва изглеждаше по друг начин. Тоест, почвеното здраве накратко има си обективни критерии, част от тях бързи и евтини, други по-задълбочени, малко по-скъпи, за да видим какво е то. И действително има много нотки такива на оптимизъм по кривните култури. Това беше също, може би, аспектите, които най-много ни удивиха във времето. При покривните култури една тема, която в момента съм попадал в какви ли не ситуации, фермерите, колегите почват да спорят тия покривни култури, не ги налагат с сила и тъй нататък. Първо, не мисля, че някой налага нещо на един фермер. Второ, покривните култури и въобще тая микробиология, която върви с тях и целият този комплекс от неща, хранителна верига, която се започва да функционира, за 3 месеца, ще ви говоря с цифри, почвата се променя до топ нива на функционалност. Какво имам предвид? Съотношение гъби към бактерии. Гъбите са показател, че почвата е активна, почвата може да изгражда хумус, че почвата е по-функционална и бактериите са необходими, безусловно, но нашия тип на земеделие, на турене излишно с азот, на обработки и т.н. на пестициди до някъде, потиска гъбите. Гъбите са по-тромави, по-консервативни, по-трудно се приспособяват. Така че гъби към бактерии, ако е едно към едно съотношението, това е топ за земеделска земя. Говоря за полски култури. Обикновено в нашите полета, масово, това сме правили много тестове, 0,1, 0,2 към 1, 0,1 към 1. При покривни култури, особено някои от тях, тук е най-интересното, само за 3 месеца ставам съотношението в кореновата система 0,9 към 1 или 1 към 1. При no-till, mini-till в комбинация с покривни култури също 0,7, 0,8 към 1. Което означава микробиалната маса също се покачва в пъти, 2-3-4 пъти. Което показва огромен потенциал, ако се даде шанс на тези добри практики, да започнем да трупаме точки. Добре, във вашето стопанство какви покривни култури сеете и какви са резултатите? Последните 2 години заради суши не са особено сполучливи, поради простата причина, че дъждовете идват доста късно и не успяват да наваксат, да се развият до толкова, зимата ги натиска и не успяваме да видим последните 2 години изцяло ефекта от тях. Но първата година, когато използвахме покривни култури, използвахме лен, синап или така наречената горчица, грах и мисля, че беше... Това е микс. Микс, да. Да. А как ги терминирахте? Зимата се свърши работата. А, добре. Зимата се свърши работата. Определено замразите ги терминираха и наложи се да използваме след това и глифозат вече на пролет за допълнително терминиране, защото някои от тях успяха да оцелят. Окей, сега на финала да кажем вашите изводи. Какви бяха полезните неща, изводи, които направихте от проекта за вас? Какви ползи имаше този проект и участието ви? Смея да споделя, че след сушавата година, която беше, мисля, че 2020, нашето стопанство пострада изключително сериозно. След това имахме, наистина, бяхме представени пред избор какво да правим от тук нататък. И решихме да тръгнем по нов път, именно с консервационните практики. До ден днешен не само, че нещата се подобряват, ами драстично нещата вървят наистина към нещо много по-добро. Стопанството е стабилно, развива се изключително добре, получаваме нормални добиви, не бих казал високи, не бих казал ниски, бих казал достатъчно, за да функционираме нормално. И също така това, че намалихме употребата на пестициди, намалихме употребата на минерални торове, допълнително спомага за развитието на почвеното здраве. И един ден се надявам нашите деца да се радват на ползите от тази земя.
и снижава себестойността на продукцията, нали така? Определено. Това ви е ваша основна цел, реално, за да има някаква полза. Кажете вашите изводи от този проект, за кого са ползите от този проект и резултатите? Ползите са основно за индустрията. Това беше нашата цел, това е научно приложен проект, това не е научен проект сам по себе си. В началото наистина съвсем съзнателно мога да кажа, че като пред нас сякаш имаше една стена, която ние се чудехме откъде да атакуваме, какво да направим, за да преодолеем. Вече има светлина, има много оптимистични резултати. Не казвам, че сме стигнали върха. Това в никакъв случай. Природата винаги ни изненадва. Но мога да кажа, че нали, един от успехите наистина е, че създадохме едно малко общество, което се разраства от единомишленици, от фермери, също така екип от колеги, учени, има икономист в екипа, фитопатолог, мое лице, има физиолог, ентомолог, херболог. Тоест хора с различен профил, които започнаха да се фокусират върху един проблем. Това за мен е най-големият успех. И отделно, нали, чисто как да кажа, аз не правя разлика между наука и практика, защото целта на науката е да обслужва практиката, а не тъй наречената академичност. Ние сме нещо изолирани от целия свят. За мен е лично нещо, което споменах по-рано, аз преоткрих ролята на, как да кажа, на живото растение, което фотосинтезира, събира енергия, храни микробиологията и на самата микробиология като цяло. Не съм подозирал, че има такива огромни ресурси и потенциал тези два аспекта от цялата хранителна верига и система да подобрят нещата. Просто ни трябва да се грижим за тях. И това според мен беше много ценно. Протоколите, за които споменаха, методологията, която не бих казал все още технология, даже защото 3 години са кратък период за конверсия, но методите, които те постоянно се апгрейдват в световен мащаб и ние някои от тях само така припознахме, но вече смятам да кажа, че имаме по-богат арсенал от средства да обследваме ситуацията. И пак кръга от единомишленици, бих казал. Бих искал да допълня, че като един млад човек, виждайки това, как една група от хора се сплотяват с една обща кауза, с една обща цел, това дава един много голям стимул да вървим напред. Страхотно. Много благодаря за този разговор. Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони. Европа инвестира в селските райони. Оперативна група «Иновативно земеделие за висока ефективност».